Следи играта! Топа, цакаш ли? Айде, Осман. Видите ли? Ай, Кроме, взимай 17. Ай, сега те видим. Позвати. Не, Това... това го взимаме ние, бе. Ай, мъчи. Вълчи. Умрял куче нощ ще бъдеш прешен. А това? Добре, цакаме. И последното отива? Аре, хора, Си. свършваме. Така. Не ви ли писна ви унижаваме? Прешен. Взехте една игра, бе. Вие ли го викахте? Аз ще си взема една бира, искате ли нещо? Аз и една Ай, игра. брой. Окей. Какво ще броиме? Гледай до клас. Добре, бе. Значи викне се пак, а? Не брой там да ви. Ейте. Остана, 36 дама. Какво? 37. Остана с крум, бе. Круме! И дама 39. Пак ги пие? Пише направо 26. Мелот имаш ли? Не. Чиста ли беше? Само смици и усмици. 26. Къвто ти е късмета? Преша ще си върви в любовта. Чакам. Аз вира съм. Як ти кажи по мъни беги, какво стана? Няма някакви резултати да излязат. Имам оценка. Каква? А, ти колко е по-кал? Смех! Колко е по-кал ти? Добре, си аз задавам въпросите. Да. Задаваш ли удобни въпроси? Добре, кой раздаваш сега? Фачи кой си ми ръцете. Ай, го виж този крум къде е. Това да нам свети. Пак ли, бе? Ако искаш утре може на картинг да идем. Ще не ми се факт. Ходих аз с Виксата днес. Как беше? Бе, много тъп карта. Виж, колко ви колко? Ето. А Сенчо взехме, той споменава колко го изтреварихме. Колко пари? Кинто би колка. Скъпичко. Ами беше яко. Да. Може ли? Къде отидоха тия хора, бе? Серете ли е? Чакай, ще да видя какво става. Че то. Че, колко време Стана късно. Прешо!